С кълбойски приеми. Това е имението на щастливите коне. Тук обикновено хората са щастливи, конете, козите, кучетата. Любовта ме доведе до извън регулацията едно. Любовта към природата, към мъжа до мен, към естествените неща. Не знам, малко клиширано звучи, обаче истината е това. Кажи, мамо, ще ядеш тук ли? Я? Ето тук отдолу хлебчето да извадим. Ето хлебчето. Този хляб... Да, този хляб е от нашото си зрънце. Ние сме си го отгледали. Хляба е от спелта. Тази година за първи път имаме за брашно. Че вече втора година гледахме. И е уникален. Много вкусно нещо. А пък въобще мисълта, че сам си отгледал в зърното си направиш хляба е... Не знам какво друго може да поне на мен такова удовлетворение. Знам, че си произвеждам храната, зеленчуците и вече хляба, защото от хляба по-голям няма. Това е наградата за... за всичко, защото не е много лесно. Има си и трудни моменти. Къщата трета година. Това ще ни е четвърта зима вече. Първата беше в каравана. Тук беше караван. Аз бях с голям корем. Алек беше на път. И имаше много такива моменти, в които сме си мислили как зарязваме всичко. По-скоро Никола беше такъв. Не мога, нали? Ти си бремена, тук сме в нищото. Няма какво да ядем по празниците. Беше само примерно картофи и прас. В един момент от някъде се появи някакъв петел. Заклахме петел за Коледа. Беше голям етап. Но това е наистина нещо, което ме доведе тук. Срещнах с родната си душа. И заедно измислихме. Той вече отдавна кроеше планове за кръгла къща. Мисля, че това е бъдещето на строителството. Това е изключително икономичен начин да се строи. За целия покрив няма и 2 кубика дървен материал, които са отишли. Другото е плоскости и изолация. Ами, това е геодезичен купол. Това е една геометрична форма всъщност. Божествена геометрия се води. Геодезичния купол. Точно така е направена и футболната топка, да. Гуш ли? Ами, как се качи сам? Айде да видим сам, можеш ли да слезеш. Обърни се наобратно и слез. Наобратно се слиза, да. Мама, знаеш какво трябва да направим? Да махнем бутушите, защото те лъжат. Дай. Браво. Така. Долу. Надолу. Долу. През цялото време ни казват, че сме луди. Най-близките ни смятат напълно за луди, но аз мисля, че всеки си е малко луд и... Луди, но щастливи луди. Тука. Какво, майко? Пи. Кой къде ще спи? Пипи. Пипси. Начичо. При зайчето ли отиваме, мамо? Айде да отидем при зайчето. Кажи, зайко, ела да дадеш зеле. Лако. Дай му го... Не, виж, така ще го изплашиш сам. Лечо. Лечо. Самолет. Още от 16 годишна. Бях едно от момичетата Невада и мислех, че това е върха на сладоледа, нали? В училище децата на лавката ми искаха автографи и аз си мислех, че всичко, което се хвърчи, се яде. Срещнах тогава мъжа на мечтите си. Снимахме една реклама заедно в Чехия.
И той беше режисьор, аз бях модел тук за България и за Македония. И реших, че искам, нали, да съм с него и го последвах. Той тогава учеше в Лос-Анджелес и завършваше филмова режисура. И така, 10 години там работех като актриса, снимах доста реклами и финансово бях доста добре обезпечена, но в един момент просто осъзнаваш, че това не са истинските неща в живота и си дал сметка, че няма как да прекарвам 2-3 часа в задръстване всеки ден с децата и да си мисля, че, нали, мога да съм пълноценна майка или пълноценен човек общо взето. Това цялото надбягване с трафика, пазаруване, шопинг, всичко това. В един момент, не знам, просто си ми дойде на мене времето, когато ми се стори много безмислено и търсех някакъв way out, някакъв изход. И така се получиха нещата. Какво стана, мама? Задави се нещо. Двете ми по-големи деца останаха в Щатите при татко си, което си е... И не е много лесно, но аз възприех в един момент, че по-добре за тях би било аз да съм щастлива, отколкото не. И затова реших, че е важно, както в самолетите казват, първо да си сложиш кислородната маска на себе си и след това да помогнеш на децата, да помогна първо на себе си и след това един ден се надявам, че ще оценят по положителен начин този ми ход. Айде към колата. С този джип, да. Айде. Този джип там. Дай кошницата, мамо. Тук идваме с децата на Вирче през лятото. Ние си го наричаме нашия частен плаж с островче. Кунци. Трудно ни е между двете места добре да се справяме за сега. Сме направили тази конюшна, която трябва да се и поддържа. И през лятото тук сме тук, защото градината е тук, конете са тук. Опа. Айде на градинката. В Л.А. имах в една саксия 2 домата. Имах рози и това беше. Тук се научих на всичко. Тук срещнах магиосника на щастието, който много бързо ме омагиоса и така, заживяхме в страната на чудесата.